Какво става, тигри? Ивайло Гочев. Приятно ми да се запознаем. Много хора от вас ме следят от години в другите ми социални мрежи, където имам над 20 000 последователя. В TikTok, английския ми Instagram, YouTube, който имах на английски също така. Много хора ме знаете оттам. Знаете за червеното BMW, знаете, че преди съм бил пълна шматка и съм бил доста клощав, имал съм проблеми с самочувствието. Всичко това съм ви го казал като малък. И нали ме следвате сега, знаете, че живея в Тайланд. Не, че разбирате по нещо, че живея в Тайланд, ама живея в Тайланд. И да, приятно ми е да се запознаем. Мисля да започнем много сериозно да качвам тук, в българския ми YouTube канал. И какво може да очаквате да виждате тук? Може да очаквате да виждате много съвети и всякакви клипове, които ще ви помогнат да влезете във форма и да качите мускулна маса с 3 тренировки на седмица, без да спазвате някакви тегави диети. Това всъщност е метод, който аз сам измислих чрез просто проба-грешка на всички известни методи, които има из интернет в момента. И да, може да ще качвам такива клипове, с които просто да ви помагам да влизате във форма. Също така ще качвам клипове, в които просто разказвам за себе си, за моя начин на живот тук в Тайланд, ежедневието ми. Ще скачвам така просто. Буквално всичко. 100% по някое време ще качвам и някакви простоти, защото като цяло съм си простак и обичам да става смях, обичам да има гаври. Тъй, че ще качвам абсолютно каквото ми падне тук в YouTube. Буквално разликата не е голяма, не знам, защо ме беше толкова дълго страх да качвам в YouTube. Просто не държиш телефона така, ами го държиш така и просто пак говориш глупости на камерата. Тъй, че да, това може да очаквате в YouTube канала ми. Даже много скоро ще кача един много специален клип, в който ви обяснявам целият ми метод, за който говорих преди малко и как може буквално да го копирате. Тъй, че може да ме последвате още сега, ако искате да гледате този клип, защото наистина съм помогнал на десетки хора чрез този метод да се чувстват пак добре и да се изглеждат добре. И да, това е като цяло. То клип, другия, за който говоря, ще бъде качен утре или други ден. Така че ви очаквам. Може да ме последвате тук. Пуснете си към банката. И така, ще се видим в другия ми клип. Чао, чао. До тогава.